Добро утро отново. Здравей, България. Крадци задигнаха парапети от надлези на магистрала Марица за 9000 лева. Изчезнали са метални съоръжения от три моста, както и мантинели. Наглата кражба е станала в участъка между Димитровград и Харманли. Посегателството, което поставя в риск и всички шофьори, сега ще ни покаже пряко Димитър Иванов. Добро утро. Добро утро от магистрала Марица. Ето това е един от мостовете, на който мистериозно са изчезнали част от перилата. Виждате, зад мен те липсват, на още три моста има липсващи парапети, както и част от мантинелите. Както и вие казахте, 9000 лева са изчислили от Агенция Пътна инфраструктура, че ще струват тези ремонти. Директора на пътното управление в Хасково е тук, за да ни каже как се стигна до разкриването на това, има ли чести обходи и изобщо често ли се случва да изчезват тези метални съоръжения. Добро утро. Добро утро на вас и на зрителите на Нова телевизия. При регулярен оглед на магистрала Марица, служители на областно пътно управление Хасково, на 15 януари сутрешните часове е констатирано липса на пътни принадлежности на няколко такива съоръжения. Тук в момента се намираме на 43-ти километър на магистрала Марица, пътен надлез. Отгоре преминава движението по общински път от Узунджово, посока Воден Димитровград. Констатирано е тук липсата специално на парапети, 4 метра линейни парапети. На 49-ти километър има селскостопански надлез. Там е констатирана липса на около 8 линейни метра парапети и около 16 линейни метра ограничителни системи, или така наречените мантинели. На следващия селскостопански надлез, на още 3 км, 52 км, там е констатирано липса на 24 линейни метра парапети. Или общо говорим за 36 метра парапети и около 16 линейни метра ограничителни системи. Общата сума на откраднатото е около 9000 лева. Колко често минават ваши служители тук? Тоест, можем ли да предположим в какъв период от време е станала тази кражба и дали едни и същи хора са го направили? Просто са тръгнали от мост на мост да свалят парапети? Ами вижте, областно пътно управление разполага с ограничен човешки ресурс. Правиме регулярни такива обходи по магистрала Марица. Особено от страна на пътно-поддържащите фирмите също проверяват, когато преминават по пътната мрежа. От страна на пътна полиция. И сега е момента и чрез вашата телевизия така един апел и към всички будни граждани, които пътуват по пътната мрежа. Просто когато забележат такива вандалски прояви, да сигнализират на телефон 112 по най-бързия начин, за да може да се реагира адекватно. Това обаче не е първия случай. По магистрала Марица са изчезвали дори и големите платна, които са шумоизолиращи, които вероятно тежат стотици килограми. Така имаме констатирани такива кражби през минали години. Говориме, това са точно така шумозащитни такива огради, цели панели, които освен че са тежки, те са и скъпо от порядъка на 200-300 лева едното. Това е зоната на Александрова и по-надолу зоната на Поляно, но не са само те. Чести са случаите на откраднати оградни мрежи. Това са стотици метри през миналите години. А вие знаете, че основната цел е да не пропускат животни. Може да си представите, при това движение на магистрала Марица, това е предпоставка за пътно-транспортни происшествия и жертви. Освен това, през миналата година имаме констатирани така кражби на мрежи за птици. Също зоната на моста на Марица. Това, което искам да допълня, че последно време се забелязва също, примерно при пътно-транспортни происшествия, ударени ограничителни системи. Ако на место, примерно, има представители на пътна полиция, областно пътно, веднага съставя акт, протокол и оттам наследната сами за застрахователя да може да възстанови сумите. Но това голяма част са просто кой е извършителя. Да. Само с една дума, кога ще бъдат възстановени, за да са спокойни хората, че няма да се стигнат. Значи във възможно най-кратък срок областно пътно управление задейства процедура за възстановяване на липсващите ограждения. Много ви благодаря. Да се надяваме, че ако тръгнат да ги предават за вторични суровини, някой пък от тези пунктове може да сигнализира в полицията, за да бъдат установени и извършителите. Митко, такава надежда винаги има, въпреки че много рядко се оправдава. Иначе шофиращите в отсечката между Димитровград и Харманли да бъдат внимателни, защото все още не са поставени тези мантинели. Представи това да се случи.